Най-богатия град в света не е Дубай, не е Ню Йорк или някоя екзотична дестинация. Без лъскава фасада, без високи небостъргачи, без да е видян и чут. Най-богатия град се намира в най-суровите условия на планетата, а именно това е Якутск, в Сибир, в Русия. Заклещен в капана на сибирската тундра, Якутск е с зимни температури от минус 60 градуса, дори и по-ниски. А градът е голям, 400 000 души население, живеещи в обикновени панелки, все едно живеят в обикновен град. Улици, заведения, дискотеки, но всичко съобразено с замразяващите минус 60 градуса. Там няма течаща вода, няма вода от чешмата. Директно си чупят лед отвън и си го стоплят в къщи. Входовете на всяка една сграда е с по 4-5 входни врати с междинни пространства, за да може да се отблъсне студа навън. Подобно на Дубай имат спирки на по 100 метра с заведения, за да можеш да се стоплиш. Защото повече от 10 минути не можеш да стоиш на студа. Той вкученява костите ти и изгаря кожата ти. Без подходящо облекло, за няколко минути те няма. Там хората носят специално термоизолиращо облекло, струващи десетки хиляди долари, само за да могат да отидат до магазина и да се преберат. А колите, те никога не се гасят. Стоят 24/7 запалени, защото ако я изгасиш, до лятото няма да можеш да запалиш отново. И сега ще се зачуете защо някой изобщо би живял в такъв леден ад. Ами, отговорът е лесен. Защото това е най-богатия град в света. Якутск е най-голямото находище на злато и диаманти в света. По официални данни, то генерира на руското правителство 3 трилиона доходност годишно от диаманти, а отделно и от петрол и от злато. Якутск държи най-големия световен дял на износ на диаманти. Цели 30% от диамантите в света се добиват там. А руското правителство държи над 40% от световния дял на диаманти. Благодарение отново на Якутск. Което означава, че при евентуална продажба на всичките им диаманти наведнъж ще сринат цената с няколко стотин процента. Буквално ако искат, Якутск могат да сринат икономиката на света. В буквален превод. Там хората повечето са миньори, които работят за доста високи и апетитни заплати. Минималната работна заплата започва от 3000 долара. И може да достигне за по-опитни миньори до 10 000 долара. Там стандарта на живот е доста висок. Цените там са много високи на хранителните стоки и на всекидневните стоки като цяло, защото града е много трудно достъпен. На 3000 км радиус няма друг такъв голям град, от който да пристигат стоки. Съответно, тировете от по-облагородената част на света пътуват хиляди километри, за да доставят стоки на Якутск. И това поддържа висок стандарт, но и високи заплати и е доста апетитна хапка и доста хора започват да пътуват натам. Те си имат дискотеки, имат си барове, имат си ресторанти, имат си вътрешни басейни, хотели, инфраструктура, абсолютно също. 400 хиляден град, това е като един Пловдив. Само че с брутен вътрешен продукт няколко трилиона. Разбира се, всички диаманти са изкупувани от руското правителство и не всички пари отиват за града, даже доста малка част отиват за града. Но след като го изкупят на ниска цена, руското правителство след това продава тези диаманти за трилиони, което прави Якутск златната мина, движещата сила на Русия. 5% от брутния вътрешен продукт на цялата страна се крепи благодарение на Якутск, което автоматично го прави най-богатия град в света. Не говорим като печалби, а като ресурс. Якутск има най-големия ресурс в света. Повече дори от Дубай и Катар.